И това е втора част. Втора. Прекалено страшно стана, но сега почваме друга част. Искам да кажа, това беше мъж или жена. Да, хора не знаят, но аз мисля, спрям видеото, защото доста е страшно. Утре ще правим друга част. За всяко да снимаме. Няма клиповете за седмицата. Няма клипове за седмицата. Да, хора, Няма клиповете за седмицата. да, няма клипове за седмицата. Другата седмица ще купим 20 клипа. И хора, така, ще ви покажем местата, където беше това страшно, защото не догонихме с... Пръчка, бате. Взехме някаква бухалка. Къщи или щупихме нова. Да. Ето това беше. Най-честото место беше. Мисляше обладано духа. Най-честото место беше. Най-често. И после той бяга от тута хора. Да, той бяга от тук. От тута отива там, се обръща и бяга пат. Стъпчите. Вижте стъпките, бъдеш. Вътре! Той се дори да това вижте. Мисляше обладано. И от тута. И там да видим най-страшното место. Ето хора. Той е тут. Ще отиваме на най-страшното место. Мисля, че там беше най-обладано. Там живеем, може би. Още там. Онова му е втора колиба, който е за обладано. Портата. Отиваме ли, бе? И там, може би, духът му е още там. Отиваме хора. Дали, бе? Портата? Портата? Спокойно. Портата!